Здравейте хора! Днес ще ви представя един хипотетичен вариант, който може да разгледаме и не е толкова нереален, дори много често срещан, когато живеете в кооперация или блок с много хора. Протича ви покрива. Живеете на последния етаж и най-вероятно, както повечето блокове, нямате фонд за ремонти или той е почти изчерпан след подменянето, да речем, на входна врата или някой друг ремонт, който имате. Сега, съседите ви не са склонни или дори някои от тях нямат финансовата възможност да ви платят такъв скъп ремонт. Всеки от тях ще каже: аз не съм на последния етаж, или дай да го направим на пролет. Пък през това време вие трябва да си оправяте сами вътрешния ремонт на апартамента, който теча е създал, или още по-лошо, трябва да си оправите теча, защото има опасност да си загубите наемодателя, който тък му е взел да плаща по-висок наем или се е нанесъл, само защото вие сте направили хубав апартамент и с добър ремонт. Какво да направите и да си решите проблема не след година, а сега, когато ви е нужно? Първо свикате общо събрание, за да вземете решение, ако имате кворум, или да съобщите за вашето намерение на съседите. Второ, ако нямате общо събрание, председателя или управителния съвет, управителя или някой от заинтересованите лица уведомяват кмета на общината или на района. Ако не го направите, и ще ви трябва експертиза преди ремонта и след ремонта, най-добре в писмена форма от експерт. Но все пак се консултирайте или с адвокат, или с професионален домоуправител, защото всеки случай е различен. Избирате си оферта, разпределяте бюджета по идеални части, правите договор с изпълнителя на ремонта. След това ремонтирате, приемате ремонта с приемо-продавателен протокол, изисквате си гаранционна карта. След това плащате по фактура по банка на най-добрия вариант или в брой, но не плащате никога предварително за несвършена работа, а само материалите, които са нужни за ремонта. След което добре подготвено 410 ГПС приложени протоколи с взети решения за оферти, фактури, платежни за платената фактура и констативен протокол, че на длъжниците, в случая вашия съседи, е даден възможност да си плати и не го е направил. После силата на тези документи можете да си търсите парите обратно от съседите доброволно или чрез изпълнително дело.